Къде съм? Къде съм? В моята стая? Добре. Добре, че съм в моята стая. О, не. Но съм заключена и ключа въобще го няма. Мамо, не. Сега какво ще правя? Аз съм единствената тук вкъщи. Някой ме е заключил. И сега, ако има крадец, какво ще стане? Само да не е още един сън. Само да видя. Ще ти да се помокря малко. Чай да се поставя ето тук. Ще се намажа с блоко успокояващо. Докато майка ми е в магазина и си купува такова много нещо. Чакай да се обмажа и да се гледа в огледалото. Надявам се това да ми е достатъчно малко успокояващо. Какво? Току-що чух. Отново сън. Един сън. В съня вътре още един сън. Ако това е още един сън... О, защо на мен ми се парат такива неща? Ама аз имам крем. А помня, че последното, където се намазах, беше само в съня. Значи, пияна ли съм била или този крем? Не, няма начин. Ако... Не. Не е възможно. И то. Никак. Няма начин. Важното е, че... Какво стана току-що? О, не! Не! Какво става? Крем. Не. Сън в съня. Сън в съня. Какво? Сън в съня? Какво ми има?
това не е истина. Това въобще не е истина. Чужда. Дневник Молив. Здравей! Аз съм предишния човек, който живееше в тази къща. Тази къща не беше точно нормална. Тя беше с призраци. Ако си мислиш, че тази къща е обикновена, не. Винаги сънувах сънове и сънове, след сън, след сън, след сън. Ако ти чуеш това, това е пълна лъжа, защото сънуваш. Във всеки сън ще става и по-лошо, и по-лошо, и по-лошо. А във всеки 5 сънове, предполагам, че си минало няколко сънове вече. Ако във всеки 5 сънове ще имаш какво? Аз нищо не разбирам. Пише друго. От първи сън до 5 сън е добре, но до 6 сън е най-лошо. Днес е 3 сън. Или 4. Не, май 4 сън. Утре е 5 сън. Не. Го? Не мога. Значи, ако четеш това, сигурно вече си се объркал. Драсканици. Какво му е смисъла? Знам какво е станало. Този дневник е мой. Аз съм го писала този дневник. И са мънали всички сънове. И на последния сън аз умрях. Възможно ли е да умра? Първата страница аз това съм го печела в последната страница на дневника си. На първата какво има тогава? Това било на Коледа. На 2021 година. Днес беше най-щастливия ми ден, защото дядо Коледа ми донесе много подаръци и се радвам, така че ми даде толкова подаръци и съм доволна. Всъщност тези подаръци са съчетаемо, много ми харесват. Днес много сложен. Днес имаше много сложен ден, защото днес щупих на мамо гримовете.
Но аз не помня да щупих на мама гримовете. Какво правя? Кой е днен? Какво поставя с ръката? Стига! Какво стана? Стига! Не искам да разбирам какво стана. Мели! Ко? Значи това е последния сън. И сънува много други, но не ги помня, защото са твърде стари. Никога няма да разбера какво става. Няма значение, но ще отида да видя. Може да бъде. Наядох се, но не чувствах храната. Един ден ще разбера какво ще се случва. И то не за един ден.